Attends, mais où ça? Oh, dans la Messi, c'est parce qu'elle en a bête. Go. Edison Cavani. Non, mon Dieu, ça m'a résolu juste dans le bois, quoi. Между другото, започвам с кариера, вижте каква ми е тактиката. По средата Кавани, ляво Лазар, дясно Меси. По-точно ляво Меси, дясно Лазар. Денофео, Кутино, Ракитич. Значи добре не ти има. А каква главаш? Да е добре да стига за сичи така сега. О, браво бе, Терстеген! Терстеген е много як. Само това мога ви кажа. Защитавайте, пичове. Жорди Алба. Жорди Алба, тук. Не успя, както се вика. Ах, как я изчистих. Кавани, леле, Кавани. Има, леле. Денфел пода за Кавани. Ах, леле, много я изтървах. Тук я изтървах. Аре, Денфел. Аре, леле. What the fuck? Jordi Alba. Ed è un titi. Dangerous. Dembele. Così tibe. Ma non è Usman Dembele. Ma è Dembele ne così. Denfeo. Удар на Денофео! Стига, бе, брат, бе! Но да ви спуснеш. Еми, да. Играм срещу Севиля. Между друго. И... Я не знам. О, Кутиньо! Тук трябваше да има дуспа фау. Ай, Кавани, какво правиш, бе, брат? Много си зле. Пази. Не! Защо? Какво правиш? Как може? Как се осмеляваш? Дами и господа, виждат какво се случва. Азар, стига бе. Да, вече 5 минути съм без тебе. Дами и господа, виждате, приятел ми. Седната. Падам от Севиля. И то още е 0-0. Да, чува се да им оставя ли линк за хората, за фифата. Не. Аз да ти знам линка на изо. Гамеруха ви, дами господа, Ей ви, Севиля. Играем кариера между другото. Все 9-та минута. С Барса срещу Севиля играем. Кариера, пак ли на Барса? Не, мен си ми е старата. Леле, фал бе! Леле, как спанаха тука Кавани! Отнес го, качиха го на шайната. А аз бех с топката. Това е гадно.
Ми дава фал. От лайк. Кой бе? Удар на Денофео, спасяване на Бето, стига с то вратар, Бето, много е силен. Не, или Бето. Какъв е то, не знам. Ама е много як. Аре бе, пики. Какво правиш там? Пике бе. Пике, не пики. Аз му викам. Никой не пика. Некой ми звъни, защо? О, Стойчо. Сега няма как да му дигна и правай клип. Гошо, добави го в конферентния разговор. Аз го нямам приятели. Еми, трябва да спаузирам тъпия клип явно.